Здравейте! Аз съм Влади Балевски, се намирам в клуба на фоторепортера, където предстои откриване на изложбата на моя колега Иво Орешков. Ще му задам няколко въпроса във връзка с изложбата. Здравей, Иво! И честита втора самостоятелна изложба. Този път темата е Мароко. Защо Мароко? Никога не бях ходил до сега в Африка и като видях, че има фотоекскурзия до Мароко, не се колебах много и веднага се записах. Какво е по-различно в това пътуване до Мароко от това, което ти направи по-рано и от което има изложба, свързана с пътуването ти в Монголия? Монголия и Мароко са две коренно различни страни, два коренно различни континента с различна природа, различен климат, различна атмосфера. Монголия е много дива, много малко населена е, природата, пейзажа там е много лунен пейзаж, докато в Мароко е една страна в Северна Африка, в която има много разнообразна природа, от пустинята Сахара до високите скалисти атласки планини, които достигат до над 4000 метра височина и просто е много разнообразно там и много различно спрямо Монголия. Какво най-много те впечатли в това пътуване в Мароко? В Мароко бях най-много грабнат от самата пустиня Сахара, от безкрайната пустош, пясъчна пустош, безкрайните дюни, които се простират до хоризонта и отвъд. И това най-много ме впечатли, самата пустиня. Живеем в свят, където все повече хората прекарват време в интернет. И въпреки това ти избра да покажеш своите снимки не в виртуалното, в реалното пространство. Както казва Жор от фирма Фактор БГ, фотографията има нужда от тяло, ти печаташ отново. Защо избра хартията? Ами все повече и повече се убеждавам, че една снимка, когато човек я погледне отпечатана на хартия, носи коренно различно усещане от това просто да я гледа на монитора си или на телефонното екранче. Просто чара и атмосферата, която придава печата, е абсолютно различен от виртуалните снимки на телефон или монитор. Освен с помощта на фирма Фактор БГ, кои други партньори съдействат за реализирането на тази изложба? Ами съдействат ми клуба на фоторепортерите, които са домакини на тази изложба, за което съм им много благодарен. Също и клуб Фотосвят в лицето на Емо Трейман, който подкрепи идеята за изложбата и той ми беше главната подкрепа, за да можем да реализираме този проект, за което съм много благодарен. Освен в клуба на фоторепортера, къде другаде предвиждаш тази изложба да бъде показана и всъщност до кога хората могат да посетят и разгледат изложбата ти? Изложбата може да бъде видяна до 26 май и идеята е след това да бъде показана и в други градове от страната, Варна, в Пловдив. И се надявам наистина да успеем да реализираме тази идея. Желайте успехи, Иво, и много сполучливи кадри за напред. Мерси.